Добър вечер, гледате новините на телевизия Черноморе. В началото акцентите. Разум срещу юмрук е насловът на кампания против агресията, която се провежда във Варна. Със заключителна конференция «Наука в служба на обществото» приключи месецът на науката. Изложба с изображение на български светци беше открита в навечерието на 1 ноември, денят на народните будители. Каталуния обяви независимост. Испания и налага пряко управление. Сега испанското правителство трябва да реши как и кога да приложи мерките. Подробностите по-късно в емисията. Сега към една тема с продължение – неработещите повече от месец информационни табла на ЖП гарата във Варна. Тяхната морална остарялост и системни грешки са причина за изключването им, съобщиха за Черно море от БДЖ. Предприети са действия за модернизиране на таблата. В момента тече процедура по избор на фирма-изпълнител. Моралната остарялост и системните грешки са причина за изключването на информационните табла на ЖП гарата във Варна. Това съобщиха за Черно море от БДЖ в отговор на многобройните зрителски сигнали за неработещите повече от месец табла. Те са спрени с цел гражданите да не получават грешна информация, а веднага да се отправят към гише със служител, от когото да я получат. Общия брой на засегнатите гари в страната е 6, поясняват още от БДЖ. Предприяти са действия за модернизиране на информационните табла с нови монитори, LED технология. За целта са стартирани процедури по избор на изпълнител за доставка, монтаж, поддръжка и внедряване на софтуер за управление на таблата. Поръчени са 25 такива табла, с цел да бъдат взети превантивни мерки и да се сменят таблата и на други гари, които все още са в неисправност. Националният железопътен превозвач се извинява на всички граждани и гости на град Варна за причиненото неудобство. Надзорният съвет на Националната здравноосигурителна каса гласува отпускането на повече средства за извънболнична помощ в окончателната бюджетна рамка на касата за 2018 година. Повече средства ще има от до година за извънболнична помощ. Това гласува Надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса. С промените към личните лекари в страната ще се отпуснат 7 милиона лева повече от първоначално предвидените 200 милиона. Към заболекарите допълнителните отпуснати средства ще са 1 милион лева. Здравната каса частично ще поеме изграждането на зъбни протези. Увеличението на парите за извънболнична помощ ще се за сметка на средствата за лекарства в бюджета. Окончателният бюджет на НЗОК за 2018 година ще бъде около 3 милиарда и 800 милиона лева. Разум срещу юмрук – това е насловът на кампанията против агресията, която се проведе през септември и октомври във Варна. Проектът е финансиран от дирекция превенции към община Варна на стойност 5000 лева и е свързан с превантивни мерки за преодоляване на агресията сред учениците. Агресията съпътства нашия живот и обхваща все повече сфери на човешка дейност. Именно заради това община Варна съвместно с няколко училища в града се включват в инициативата «Разум срещу юмрук». Проектът е финансиран от дирекция превенции към община Варна на стойност 5000 лева и е свързан с превантивни мерки за преодоляване на агресията сред учениците в училищата, използвайки иновативният педагогически подход. Връзници обучават връзници. Основната идея е да обучим екипи от деца, които да обучават своите съученици против агресия, така да се справят в конфликтни ситуации и въобще да спомогнат за нарастващата намаляване на агресията в училище. Какво мислят учениците за агресията? Хората не трябва да бъдат агресивни, защото по този начин нараняват хората около тях и могат да ги наранят освен физически, така и психически, което може да нанесе големи вреди върху тях в социалния им живот. Аз правя много добре с агресията. Например, имаше наскоро един мой приятел, така беше в конфликт и трябваше да се справяме с моя приятеля. Психолози обучаваха екипи от ученици от 9 и 10 клас от хуманитарната гимназия Константин Преславски, училище Свети Климент Охридски, спортно училище Георги Бенковски и училище Елин Пелин по подготвена от тях програма. През септември и октомври тези екипи предаваха наученото на свои връзници в часовете на класа. Във връзка с закриване на мотосезон 2017 и организиране на мотошествие, утре от 10.30 до около 13 часа ще бъде преустановено движението на пътно-превозни средства на площад Свети Свети Кирил Методий. Булевард Мария Луиза в частта от площад Свети Свети Кирил Методий до кръстовището с улица Шипка
Булевард Владислав Варненчик в отсечката от кръстовището с булевард Съборни до площад Свети Свети Кирил и Методий и булевард Христо Ботев от кръстовището с улица Кракра до кръстовището с улица Бачо Киро. Областната дирекция на МВР във Варна и децата от детските полицейски управления в града и областта дадоха успешно старт на новата учебна година. В обучителния процес на малките доброволци участват служители от охранителна, пътна и криминална полиция, пожарникари, младежи от Младежкия червен кръст, специалисти от регионалната здравна инспекция. През октомври поетапно беше даден старт на новата учебна година за децата доброволци от 8 учебни заведения във Варненска област, които през изминалата година се включиха в програмата Детско полицейско управление. Проведоха се първите учебни часове от втората година. През първия учебен срок доброволците ще продължат да задълбочават познанията си по безопасност на движението по пътищата и по детската полицейска лична защита. Във Варненска област има 8 детски полицейски управления в училищата Васил Априлов, Георги Сава Раковски, Добричен Тулов, Панайот Волов, Светите Кирил и Методий в Белослав, Васил Левски в Девня, Иван Вазов в Провадия и Свети Климент Охридски в Изворско. Програмата Детско полицейско управление е инициатива на Министерството на вътрешните работи, а реализирането й се осъществява съвместно с Министерството на образованието и науката, Българския младежки червен кръст и местната власт. В Медицинския университет във Варна се проведе конференцията «Науката в служба на обществото». Форумът е заключителен в рамките на инициативата «Месец на науката Варна 2017». Науката в служба на обществото беше темата на заключителна конференция, част от инициативата «Месец на науката». Тя се проведе в Медицинския университет във Варна. В организацията и се включиха Община Варна, Висшето военноморско училище Никола Вапцаров, Варненския свободен университет, Черноризец Храбър, Икономическият и техническият университет, институтите по рибни ресурси и по океанология, Центърът по хидро и аеродинамика към Института по металознание, съоръжение и технологии към БАН. При откриването на конференцията председателят на организационния комитет професор доктор Виолета Йотова се обърна към присъстващите с думите. Разчитаме на активното сътрудничество и съдействие на всички вас и най-вече работата за привличане на млади учени, които да могат да се развиват успешно, включително и в чужбина, но да остават у нас и да поемат щафетата на това, което до тук е направено. За заслуги бяха връчени награди от името на Съюза на учените във Варна. Със званието почетен член на Съюза на учените беше удостоен професор доктор Пламен Илиев, ректор на Икономическия университет Варна, за неговата дългогодишна активна дейност и заслуги за развитието на Съюза. Приемам тази награда като един израз на оценка за общите усилия на нашия академичен състав на Икономическия университет Варна. Това е една награда, зад която стоят сериозни резултати и аз бих могъл да акцентирам на едно значимо нещо, което се случи в предходните години. Това е създаването на нашия научно-изследователски институт със статут на основно звено. С почетен знак на Съюза беше награден доктор Йордан Бояджиев, асистент в Техническия университет, за значим принос в работата на секция Технически науки. Нашия съюз е духовна организация. Ние съхраняваме знанието и смисъла на нашето съществуване е да създаваме знания. Ние сме един вид будители, 2 ноември, определено е наш празник. Така че пожелавам ви да запалвате добре огъня на знанието в душите на хората, с които работят, за да имаме развитие. Пленарната сесия започна с доклада «Философията и науката на инките» на Хуан Естебан Юпанки Вилелобос, поет, писател, философ, художник и университетски преподавател, лидер на индианските общности в северната част на Перу. След него председателят на научния съвет на Института за космически изследвания и технологии професор доктор Димитър Теодосиев изнесе доклад на тема «Настоящето и бъдещето на космическите изследвания у нас». След докладите конференцията продължи с заседания по секции – медицина и дентална медицина, икономически науки, технически науки, социални, стопански и правни науки, морски науки и технологии и океанология. От следващата година България ще получи с 500 милиона лева повече от Европейския съюз. Причината е рекордният бюджет на Евросъюза за 2018 година,
За страната ни са предвидени 4 милиарда 240 милиона лева. През 2018 година Европейският съюз ще има рекорден бюджет от почти 147 милиарда евро, което е с около 10 милиарда повече от този през тази година. Това прие Европейският парламент. От тях България ще получи над 2 милиарда евро, съобщи евродепутатът от ЕНП Андрей Новаков. Договорените пари за 2017 година са били около 3,7 милиона лева. Това означава, че ако успеем да постигнем тавана и завършим всички проекти, за да получим прогнозните 4 милиарда и 240 милиона лева, следващата година ще усвоим с половин милиард лева повече от тази, разясни Новаков. Малко над 1,5 милиарда лева ще бъдат инвестирани в градската среда. Точно толкова ще са и директните плащания към фермерите в България. За развитие на селските ни райони Европейският съюз дава 750 милиона лева. Около 360 милиона лева печелим за заетост, особено за младежката, защото България е една от страните, които се справят много добре. Почти 60 000 младежи са започнали работа на места, осигурени през програми и мерки, финансирани от Европейския съюз, от републиканския бюджет, подчерта Новаков. Сега към най-важната новина от света. Регионалният парламент на Каталуния взе решение за отделяне на областта от Испания и за обявяване на Каталунска република. Същевременно Испанският сенат одобри въвеждането на пряко управление в Каталуния. Сепаратистки ориентираните депутати избухнаха в аплодисменти при обявяването след тайното гласуване на резолюцията, приета с 70 гласа за, 10 против и 2 въздържал се за обявяване на Каталунска република. Преди това каталунските законодатели взеха друго решение за започване на учредителен процес за отделяне на областта от Испания. Тази резолюция предвижда изработване на конституция и започване на преговори наравно с правителството в Мадрид за сътрудничество. Повечето опозиционни депутати, социалистите от Народната партия и гражданите бойкотираха вота и напуснаха залата. Сега испанското правителство трябва да реши как и кога да приложи мерките. То казва, че те са временни и имат за цел да възстановят законността в Каталуния. Следват още новини от света. Президентът на САЩ Доналд Тръмп обеща да преодолее пристрастяването към опиоиди в Америка и обяви кризата с тях за извънредна ситуация, която заплашва общественото здраве. Решението на Тръмп ще бъде в сила в продължение на 90 дни и може да бъде подновено. Той ще позволи на правителството да пренасочи ресурси, включително към подобряването на достъпа до медицински услуги в селските райони. За втори път от август Кения провежда избори за държавен глава. Според осведомителната агенция, сблъсъците показват разделението в страната, където лидерът на опозицията призовава поддръжниците си да бойкотират вота. Възникнало е насилие в квартал Кибера в столицата Найроби, в град Кисумо, където протестиращи предизвикаха пожари и блокираха пътища. Източници от болницата и полицията съобщиха, че най-малко 3 души са убити при сблъсъците, информира АПФ. Документи, свързани с убийството на американския президент Джон Кенеди, бяха разсекретени. В тях има поверителна информация най-вече за информаторите и ролята им в разследването около покушението на държавния глава. Представители на разузнавателните служби и полицията настояха пред президента част от документите, свързани с националната сигурност, да не се огласяват. Президентът Тръмп се съгласи да даде на правителствените агенции срок от 180 дни, в които да проучат отново останалите документи и да се аргументират защо те не бива да са за обществено достояние. Президентът Тръмп се съгласи да даде на правителствените агенции срок от 180 дни, в които да проучат отново останалите документи и да се аргументират защо те не бива да са обществено достояние. До този момент около 30 000 документа са били публикувани с редакции. У нас изложба с изображения на български светци беше открита в навечерието на 1 ноември, денят на народните будители в Народното читалище Петко Славейков, 1928, в район Борислав Варненчик. Автор на портретите е варненският скулптор Живко Дончев. Експозицията «Български свети» е по инициатива и със съдействието на районния кмет Николай Костадинов и общинските съветници Марица Гърдева и Николай Георгиев. Уникални портрети на български свети подреди варненския скулптор Живко Дончев в Народно читалище Петко Рачев Славейков 1928 в район Владислав Варненчик. Портретите са рисувани извън каноните на иконописта, но авторът не е избягал много от образите. Той се е придържал към познатите от иконописта черти на лицата, но е добавил дълбочина в образите им. Това е постигнал чрез техниката въглен и бял пастел. Експозицията е по инициатива и със съдействието на районния кмет Николай Костадинов и общинските съветници Марица Гърдева и Николай Георгиев. Кметът ще подари репродукции на картините на училищата в района.
Идеята така можем да я тълкуваме в две направления. Първо, да запознаем младите хора с творците на Варна. Част от същата идея същевременно да промотираме и, ако мога така да се изразя, да завладяваме съзнанието им с тези наши светци, с тези наши народни будители. В крайна сметка целта е образователна, целта е културна. Изобразени са голяма част от българските светци и мъченици, свети княз Борис I, света Петка, свети Софрони Врачански, преподобни, свети Иван Рилски, свети патриарх Евтимий Български, свети мъченик Боян Енравота, пресвета мъченица света Злата Мъгленска и други. Първата ми идея беше тези светци, понеже са изобразявани в икони многократно, да ги направя по-човешки, в смисъл да не са толкова канонизирани, а да са все едно извадени от някакъв ренесансов такъв контекст и по този начин да ги доближаем повече до хората, са по-реални, нямат такива, нали, художествени, канонизирани деформации, които ги имат в иконите, и по този начин се получи тази изложба. Живко Дончев живее и работи във Варна. Има 16 самостоятелни изложби в престижни български галерии, както и участие в сборни изложби в страната. Автор е на бюст паметниците на Васил Априлов и професор Петър Димков. Негови творби са притежание на много частни колекционери в България и по света. Изложбата «Български свети» ще остане в читалището до 3 ноември. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортните новини започват в 20 часа. Спокойна вечер!